Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днес искам да ви презентирам една хубава и свежа и лесна рецепта. Ще правим мини кюфтета. Имам кайма смес. Вътре в яйцето съм добавя сол и черен пепер. Вземем малко хлебче и ще използвам малко пресен чесън. Добавям още една щипка сол и черен пепер. И правим малки кюфтеца. Мини полпете. Загряваме тиган, пускаме малко зехтин и ги пържим в зехтина от всички страни, до кога са готови. Извадаме и оставяме в една чиния с малко хартия, запоеме съвсем леко маслината. Мини кюфтета са готова. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетит!